Здравейте! Много ме питахте вчера, пък и днес вече, за стелката на обувките без връзки, на мъжките обувки без връзки, дали отдолу на стелката има решетка. Значи, направих всичко възможно, за да отлепя стелката тук на обувката и показвам, че няма никаква решетка. Един господин даже ме накара да опипам дали има решетка. Няма решетка. Твърдо е, значи според него, а пък и аз така смятам, няма да пропаднат петите дори при хора, които са по-тежки. Тоест, тази стелка отговаря на по-високо натоварване. Няма да има проблем, тъй като отдолу няма решетка на стелката, гладко е, отгоре има стелка, отдолу имате грайфер на подметката, а обувките са без връзки и лесно се обуват с велкро лепенки. Шити и лепени са да са по-здрави. Номерата са от 42